момента дойде в сърцето ми точно наистина така да извикам към Господа и да схвалим заедно, защото това е изворът в нашите сърца. Какво имам в сърцата? Да кажеш алелуя, това е да кажеш на хората около тебе, ей, слава на Бога. Защото все по-малко хора оставаме, които да кажем слава на Бога. И както едно слово, което тази вечер, алелуя, така, един контекст от Библията искам да споделям с вас. Няма да говоря много, защото тук е пастор Найден и аз искам да отдавам почет. Аз винаги съм говорил в църквата и идвам често. Но тази вечер ще даваме така любовта си и любовта, която ни възлюби Исус Христос. Амин. И което казва, което ме засяга, Библията ме засяга, да казва, учителите се, амин. И аз искам да давам същата почет на моя брат и така заедно да споделяме това, което Бог е вложил в сърцата ни, амин. Аз искам да кажа, понеже така винаги има какво може един Божий човек да споделя, защото Бог дава неща, амин. Сега, проче Божий наш, ние ти благодарим и хвалим Твоето славно име. Това, което го направих аз преди малко от тебе, това, което имаше в сърцето ми, да кажа, алелуя. Нямах подготовка за тази песен, алелуя, но когато се качих тук на това място и така по мелодията, която епископ Митко се опитва така да се покланя на живия Бог, амин. Защото поклонението трябва да е тук, вътре в сърцето ти. И да се покланяш това, което е в сърцето ти, амин, на живия Бог. Така че в моето сърце дойде един облик да кажа алелуя, алелуя. Така че искам да ви насърча с това, че да благодарим на Бога, защото може да преживеем различни неща в живота си, трудности, изкушения или изпитания, ако ще да го наречете тази вечер. Но трябва да благодарим за Бог за всичко, защото само това е много важно. И Бог ми го откри вчера. Бог ми даде да благодаря на Бога. Защото дойде едно слово върху мен, което Бог ме напусна със словото си. И аз още в същия момент, когато осъзнах и почувствах, аз започнах да кажа: Господи, благодаря ти за това, което правиш за мен. И за всички хора, които са около мене, Боже. Защото Бог е този, който ни събира и Той не вижда на лицата ни. Важното е наистина когато Бог ни призове за многообразната Негова благодат. Защото Бог има многообразна, много. Думата много значи говори в множествено число. Многообразна и Неговата благодат е голяма. И затова на това се спирам тази вечер и ви насърчавам да благодарим и да хвалим Твоето славно име. Амин. Понякога е трудно да го правиш, но виж, благодари на Бога за всичко това, което идва върху тебе. Защото Боже наш, ние ти благодарим и хвалим Твоето име. Амин. Така че Бог може да приготви в благодарството, понеже споменах и Божията благодат, многообразна е. В благодарството има многообразна благодат. Амин. Алелуя. И Той може да направи някои неща за нас. Но не само когато Бог прави някои неща за нас, дали са липси на нуждите ни или нуждаем се от някаква нужда и се молим и казваме: Господи, помогни ми на моята нужда. Господи, нуждая се от това благословение. Но
да усетим липсвата от Него. Защото аз казвам, така винаги споменявам в общението, където се събираме, да изпитваме жажда и глад в Господа. Ето тогава може да разбереш за благодарството, защото Неговата благодат е многообразна. Амин. Така че ви благославям и ви призовавам така да благодарите на Бога. Ако се размислите и виждате около вас, винаги има нещо, чрез което да благодариш на Бога. Само че понякога не го забелязваш, не го виждаш, защото нещата, които се случват около теб, понякога лукавия действа и заслепява това, което Бог е направил в живота. Но ако започнеш, примерно тази вечер или утре, да размишляваш върху живота си, да се връщаш някъде във времето назад и да кажеш, и наистина ще разбереш, да кажеш, наистина, Господи, благодаря Ти за онова време или благодаря Ти за вчера, че направи това за мен. Амин. Така че ви благославям и ви призовавам да сте благодарящи и хвалящи на Бога и това, което излиза, т.е. това, което има в сърцата ми, то наистина ще говоря, това ще остане. Амин. Като пример, преди малко както се случи. Алелуя, т.е. слава на Господа. Бъдете благословени, Бог да ви укрепи, Бог да ви дава сили. Алелуя. На това усилено и трудно време, наистина да усетим тази липса от Бога. Не само когато имаме нужди и проблеми, пак споменавам. Не само когато се нуждаем от някакво благословение житейство, да преживеем или финансова криза или икономическа и така нататък. Но усетиш липсвата от Него. Кажи, татко, липсваш ми? Господи, липсваш ми? Ела при мен тази вечер, ела в живота ми. Да почувствам Господи в сърцето си. Да се почувствам, Господи, че Боже там на кръста, Твоите прободени ръце бяха ето така, показвам с едната ръка. И че в тези прободени нозе аз мога да стоя и че Бог може да ме прегърне и че аз мога да бъда от Неговите криле. Неговите криле. Амин. Аз мога да бъда от Неговия покрив. Алелуя. Аз мога да бъда от Неговата сила. Амин. Аз мога да бъда. Алелуя. Аз мога да бъда. Не знам защо споменявам същото слово, което преди малко дякон Ангел тук каза нещо в Исаия. Че наистина в Господи и чрез Господа ние получаваме възстановяване на силите си. Така че това тази вечер е наистина, когато усетиш липсата на Бог, в Него може да намериш пътна сила. Пътна сила. И тогава идва и утехата, идва и всичко това, което, защото казва едно слово, всяка ваша грижа възложете на Него, защото аз имам се грижа за вас. Тук влиза всяка грижа, всяко съмнение, всеки проблем. Тук няма ограничение. Тук няма ограничение в този стих. Тук казва всичко. Всяка ваша грижа. Независимо каква е. Дали ще е финансово, дали ще е материално, дали ще е всичко. Амин. Амин. Славете. Алелуя. Тоест, посветете се. Посветете се на Бога. Молете се. Истинно от Него. Да имаш, да се молиш, това значи не само да се молиш от време на време, но да имаш един силен живот в молитва. Амин. Защото това може да те съхрани. И ти може да бъдеш едно дърво, което е живо. Такъв пример давам тази вечер за молитва, за живо дърво. Когато не се молиш, ти се оприличаваш в едно сухо дърво. А кажете ми от едно сухо дърво какво може да... В Бога не брат. Едно сухо дърво не дава плод. Няма плод от него. Аз не искам да кажа, да дам пример с лук. Но няма плод в него, защото е сухо. Няма живот в него. И това е
преобраз на молитвата. Молиш ли се, не си по някакъв начин, отварят се врати, амин. За всичко. Така че искам тая вечер да ви призовавам в това, да сте благодарни на Бога. Амин. Амин. И да го търсите, понеже чувствате липса от Него. Не само когато имате проблеми, не само когато имате проблеми в семействата, с съпруга, с съпругата, с децата или с внуците, болни са, недоволни са. Не само тогава да се комуникираш, да разговаряш с Него, но да комуникираш и да разговаряш с Него през всеки един миг от живота си, Бог да ги благослови. Амин. Бъдете благословени. Амин. Бог да ви дава сили. Халелуя. Амен. Викаш другия, бъди. Заповядай. Пастор. слава Исус Христос. Наистина, може да седнете сега. Ние трябва да се покланяме пред нашия цар. Благославяме в името на Исус Христос, много се радвам, че отново сме заедно.
че сме като едно семейство в Христово, което Алелуя! и възхваляваме с цялата славата и името на нашия цар и Господа. Той се заслужава, той е достоен за тази слава. Наистина, чувствам се благословен, че съм заедно с вас. И всеки един от нас трябва да чувства благословението, като идва Исус Христос. Ако някой не ме помни, бяхме преди време, не знам преди колко. Аз не си имал такива записки преди колко време. Бяхме тук от София пак с други брати, когато гостуваше един брат Коваленко, мисля, че се ще казваше. Да. Бог да благослови този мъж. Бог да благослови всеки присъстващ. От тогава не се виждаме, но слава да бъде на Исус Христос. Бог отново ни събра, за да можем да споделим заедно Христос. Амин. Защото ние, всеки един от нас, не предоставяме себе си, а предоставяме Христа. И затова нека наистина да се предоставяме ние в Христос и Христос да бъде в нас, за да можем да стои до края. Амин? Защото, както каза моя брат, всеки от нас казва: Господи, помогни ми. А той на кръста не каза: хора, помогнете ми. А той направи тази жертва заради теб и заради мен. Глас не се чу. Само каза: Отче, прости ми, защото те не знаят, що върши. На самия кръст, в тази агония, в тези болки, той не каза: хора, помогнете ми, за да ме сложат по този кръст, а той го направи с цялата си любов, която е тази свята и праведна истинска любов, Христовата любов. И той иска тази любов да живее във всяко едно сърце. Но има един проблем. Защото наистина всички казваме: Господи, помогни ми. Аз затова записах тези неща, които по моя брат чрез духът изрече от устата си. Но много хора забравяме да казваме: Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти, Исус, че ти отиде на този кръст. Алелуя! Беше разпнат между двамата злодейци и там наистина се случиха неща, които знаем всичките. И тази дума благодаря ти е много наистина занамерена, ще кажа, забравена от нашите уста да излиза. Наистина всеки от нас да замислим сестрички и братия за тези неща, които се случват в днешно време, 21 век. Но защо от хората не могат да кажат благодаря ти? Защото забравят, че това благодарство идва чрез вяра в този, който се разпна. Да повярваш от цялото сърце в него и да го обичаш с цялата си душа и с всички силни сила, която Бог ти дава. Първа голяма заповед, която каза и я даде. Ние забравяме за тези неща и затова няма думата благодаря ти. Редко казваме: Господи, благодаря ти. Ако видиме на видимо благословение, казваме: Господи, дела, благодаря нам таки дела. Даже се радваме, скачаме. Но ако нещо се случи, ние не казваме да благодаря ти. Просто започваме да ставаме роптаещи, като еврейския народ, както са роптаили 40 години, когато са обикаляли, докато стигнат до обещаната земя. А ние трябва да вярваме в всякаква една ситуация в нашия Господ и не трябва да спираме да казваме: Господи, благодаря ти. Защото Той даде една страхотна жертва, даде себе си, проля святата си кръв заради теб и заради мен, за да ни изкупи. И сега да бъдем тук, живи и здрави. Амин. Но Той от всичко това най-вече иска да запомним едно. Че Той иска да ни спаси. Той иска да ни даде награда вечен живот. А това всичко, което имаме потребно на тази земя, докато сме живи и здрави, и имаме благоприятното време сега, да се покаяваме истинско от сърце, защото покаянието не означава само да изречем: Господи, прости ми. Ние трябва да го направим искрено от цялото си сърце, за да можем да бъдем осветени и да излива на вяра, за да устояваме. И нашата надежда от Христос да бъде приложена, за да можем да следваме само Христос. Та един ден да бъдем заедно с Него. Амин. Заедно с Него отдясно на Отец. Да, искам да споделя това слово с вас, защото това е нещо много важно за тази вяра. Отново, то явно по църквите забравяме, като че ние хората, по-човешки казано и образно казвам, че забравяме, че ние трябва да вярваме в Христос, не в човеци. Така е. Забравяте, така е. Вярата ни трябва да бъде в Христос. И каза, че тази вяра трябва да бъде наистина вяра в неща, наистина и твърдо увереност в неща, които още не сме видяли, убедени в неща, които не се виждат. Не, ние се искаме да видим. Така каза Словото Божие в Евреи 11 глава. Ние искаме се да видим и да пипнем. Така и Тома не верни.
Затова е неверни, защото искаше да види, искаше да пипне, че Христос възкресе. Но ние знаем, че Той е жив сега. Той живее в сърцето. В твоето сърце, в моето. В сърцето на сестра ти. В сърцето на брат ти. Кажи на сестричката до тебе, брат ти до тебе, кажи му, Христос живее в теб, в сърцето ти. И просто му допълни, и му кажи, вярвай. Вярвай. Дайте слава на Исус Христос. Тази слава за нашия Господ, за нашия цар и Господар. Той заслужава тази слава. Същевременно колко хора забравяме, че след като наистина това са неща, убеденост в неща, които не виждаме, ние да вярваме. Достатъчно е тази благодат, че ние живеем чрез Неговата благодат. Тази незаслужена милост. Неговата свята и заветна любов, която показа на кръста. И ние чрез тази наистина надежда, която трябва да се промножава в нас, трябва да се промножава и вярата ни. Амин. Амин. Вярата в Христос. Амин. И не трябва да забравяме, че тази вяра е дарба. Това е дар. Дарба даден отгоре от Него. Алелуя! Вижте, защото Словото на Бога тази вечер ще ни разкрие. Няма да бъда многословен, ще бъда кратък, за да може наистина това Слово, което ще дойде сега, да се сели в сърцата ви. Амин. Да се запише в сърцата ви, за да може наистина това да ни послужи един ден като наше наставление и като излезем от тук, ние да бъдем поправени, наистина реформирани и тази вяра да бъде само в Христос. Помазаника. Исус Христос. Исус Спасителя. Исус Спасителя. Той е Спасител. Исус Спасител. Христос Помазаника. И ти трябва да повярваш в Спасителя, който е помазаник и Той ще те помаже. И Той ще те освободи от всичко. Ние казваме, че ние сме свободни. Но като че ли в пълната си свобода обърнахме свободата в свободия. И всички си правим каквото искаме. Но това няма да ни спаси 2 часа, че идваме тук и хвалим Господа, че проповядваме, че слушаме Слово. Не, много е важно от тук, това, което чуеш, дали ще го живееш навън, чрез вяра отново в Исус Христос. Да продължиш битката там ти е навън. Битката не е тук. Ние тук приемаме, получаваме се, но множеството от хората не разбираме, че трябва да дойдем при Исус Христос, да получим, да излезем навън. И вижте, получили сме дар и даром да дадем и ние на хората. За да може наистина ти както повярваш в Христос и тази вяра да се сели в друг човек, за да може да бъде ръководен чрез тази вяра, чрез помощта на Святия Дух. Амин? Бог изпрати. Той изпълни нещата, изпрати каза. Изпращам ви отгоре от небето сила, за да ви наставлява, за да ви учи. И всичките тези неща, които имате нужда, Той ще ви помогне. Но не, ние искаме по-човешки да продължим делата, които Бог ни възлага, или делата, които виждаме за нещо да направим. Но без помощта на Христос не можем да устоим. А с помощта и вярата на Христос ние ще устоим до края. Амен. Защото Словото на Бог казва, че дарбите са различни. Но Духът е същи. Служителите са различни, но Господ е същи. И вярата ни трябва да е същата. В един, в всемогъщия. Исус Христос Назарянин, който е Божия син. Отдайте слава на Исус Христос. Който е Божия син, този, който Бог е жертва за нас. И този Исус Христос, който се жертва за нас, изпрати заместител, казва. Святи Дух, който е в теб. Святи Дух, който е в мен. И ние чрез това трябва да бъдем силни. Защото много хора казват, ама в повече не мога. Писна ми, мръзна ми. Затова казваме, нали, ходим на много места, проповядваме Божието Слово, но виждаме много места пейтите, столовете празни. Проблем. Това е проблем в християнството. Но не е такъв проблем, че да се притесни по-човешки. Предостави го и вярвай в Христос, че Той ще го възстанови. Но ти не се предавай. Щом си тук тази вечер, Бог иска да ти каже, че Той иска да ти даде тази дарба вяра, за да можеш да устоиш до края. Амин. А ти говори на брат си, на сестра си, тези, които не идват редовно на църква, да им кажеш, че трябва наистина да вярват в Христос. Защото Христос отиде на кръста. Христос се разпа за църквата. И ние вярваме в Неговите обещания. Както изпълни обещанието си, отиде на кръста, изпълни обещанието си, изпрати заместител, ние вярваме, че ще изпълни обещанието си, че ще ни вземе със себе си. Амин. Амен. Защото отиде да приготви място. Мястото е готово, но Той чака ние да бъдем готови.
Чрез вяра в Него. Тази вяра е много, много важно нещо. Дали наистина всяка сутрин посвещаваме себе си на единствения Бог, казва, на нашия Спасител Исус Христос? Дали наистина сме го направили Него на първо място? Ако вярваш в Него, дали наистина ти е на първо място? Или ти е на първо място детето ти? Или на първо място ти жена ти? Или мъжът ти? Или работата ти? Или всичко друго потребно? За съжаление, не трябва да е така. Ако вярваш в Христос, Той ще трябва да ти е на първо място. Трябва да ти е на първо място. И всичко останало казва, ще бъде време. Не се безпокой да казва. Какво ще ядете? Какво ще обличате? Но ние като че ли в 21 век много се притесняваме какво ще ядем, какво ще обличаме, къде ще работиме, къде днес ще изкарам 10-20 лева, за да мога да прехрана семейството си. Та ти на кой Бог вярваш? Ти ли си Богът или Бог е Исус Христос? Този, който дава на своите си, казва, не оставя своите си. Казва, моите чуват гласът ми. И тези, които чуват гласът ми, те ме следват. И тази вяра повече трябва да се помножава. Амин. Нека наистина да бъдем бдителни в това нещо и да бъдем успяващи чрез Духът на Бога, защото това е нещо, което трябва да се прави всекидневно, казва. Амин. Всекидневно. Но не, ние правим само 2 часа в служба. Ние сме свикнати, както примерно при нас, пастора, имаме служба вторник, четвъртък, неделя, научен си народа, научен си. Човека си научен 3 служби в седмица да кажем, или някой място 2, а на някой място само неделя да кажем. Така е, това е. Но ние трябва да бъдем такива и това трябва да се прави всеки дневно. Всяка сутрин да посвещава себе си на Христос. Да предоставиш деня си в Христос. Защото вярваш в Него. В кой си предоставиш деня? В началника си? Или в някой друг човек? Не, ние искаме да представим себе си и деня си в Христос, защото аз вярвам в Него. Това, което днес съм направил, след това преди залез слънце ти му благодариш. Благодаря ти за днешния ден. Благодаря ти за храната, благодаря ти, че съм жив и здрав. Благодаря ти за моето семейство. Защото Христос, аз вярвам в теб. Амин. Само в Христос вярвам. Наистина всяка сутрин да посвещавам себе си на Исус Христос за съответния ден, казва, защото никой от нас не знае, че когато излезем навън, какво ни очаква. Но понеже вярваме в Христос, ние вярваме, че ни очаква най-доброто, брати и сестри. Амин. Той ни е подготвил най-доброто. Но ние трябва да бъдем послушни, вярващи, казваме. И бесовете вярват. Търпелят. Но какво правят? Служат ли? Покоряват ли му се? Тези бесове не се покоряват. Трепелят. Значи Исус е Господ. Но вижте, това са покорството и служението и вярата. Да му вярваш и да предоставиш деня си и себе си в Неговата ръка е много важно нещо. Да, споделям това нещо с вас, за да може тези малцина, където сме тук тази вечер, Бог да ни излива на вярата вяра. За да може Христос да преобрази, да възстанови невястата си. Амин. Ние сме хората, които устояваме в нещата. Ти си човекът, който Бог е вникнал в сърцето ти, че ти ще бъдеш почетен с ръката му. За почетна потреба. Няма да се притесняваш. Да, наистина много хора липсват. Аз съм сигурен. Както и при нас и в София има. Има приливи и отливи, които обаче аз и ти не трябва да се предаваме. Ние вярваме в Христос и просто потърси сестра ти, брат ти с вяра, че когато ти му кажеш Бог те обича и ми изпрати да те потърса. Просто не отиде да му казваш, ама защо не идваш на църква? Какво става? Пак ли прощава? Не ги съдете, не ги обвинявайте. Просто, понеже ти вярваш в Христос, отиваш с вяра, че там, където стъпваш с тези лозе, ще завладяваш тази територия, където стъпваш за Христос. Ще завладяваш това сърце за Христос. Разбирате ли колко е важно и ценно днес, ние да го правим това всичко със смирение, с любов? Наистина да благовестваме на хората с мир и любов. Да не отиваме да прокарваме който това направи, а да благовестваме да продължават да вярват в Христос. Когато им говорим да вярват в Христос, те и получават Божията любов. Божията любов, тя е неопадна. Тя не опада, казва. Защо? Защото това е нещо, което е вечно. То не е захвърлено така, просто трябва да бъдем послушни и наистина служащи чрез дух и истина в нашия цар.
да направим една нощи, както сме знали, да повторим няколко думи заедно. Искате ли? Амин. Исусе Христе, Исусе Христе, искам те, искам те, желая те, желая те, каня те в моето сърце. каня те в моето сърце. Моля те, Боже, Моля те, Боже, нуждая се от теб. нуждая се. Нужен си ми, Нужен си, необходим си ми. необходим си. Искам те, Искам те, смири се над мен смири се на и изливай на вярата ми изливи на вярата. вяра, Вяра, за да пътя да извървя за да пътя да извърви. и вярата да опази. И един ден да бъда с теб. Амин! Амен. Вижте изповед създата и вярваш в сърцето си дълбоко, че това ще бъде така. Вижте колко е нужно и благословено, защото виждам усмивките ви сега в лицата ви. Допреди малко бяхте унили, но сега Дух преобрази просто облика ви в момента. Радостно сърце е човек, който изповяда, че вярва в Христос. И когато има радостно сърце, то има засмяни лица. Вижте, ние няма да се притесняваме. Просто ще възложим в този, който вярва. Ще възложим всичко в Неговите ръце. И имаме нужда от Него и наистина необходимост да се намесим в живота ни, да влезе в живота ни, защото Той е Исус Христос, Царят на царете. Той е нашия баща. Той е нашия Творец. Той е всичко за нас. И аз вярвам в Христос, че всяко някъде, където ме праща, аз днес го споделих с моя брат Ники, където ме праща, аз не мисля за работата. Аз знам, че тази работа ще се свърши. Но вярвам, че Бог има план там. Амин. Божия план е неузнаваем, неразбираем. По човешките ни мисли, но чрез духа, чрез помощта на Святия. Това, в което вярваш, което не си видял и не си помислил, Бог ще го направи. Не, ние някъде тръгваме и си мислим, че ще направим нещо със собствени сили. Няма как. В човешки сили не може. Но с дарбата, която вярва в Христос, ние ще стоим до край. И това нещо, което Бог е решил да го направи, ще го направи. Земя, нива, която се преработва всяка година. Ако аз отидаме нива или земя, ще оставиш и тази нива, ако имаш възможността да сееш нещо, за да може да препечелиш, да кажем, някаква реколта, да после да продадеш. Но тази земя, преди да посееш и да хвърлиш себето, тази земя трябва да я преработваш. Да изчистиш от камъни, от камъчета и тази земя да бъде каква земя? Чиста, добра земя. Почвата да е добра, за да може, когато хвърли себето, да бъде плодоносна земя. Ние не искаме да не ни обработва Господ. Ние сме земята на Исус Христос, който Господ идва и сега, че ни хвърля. И казва, сега, искам да обработя почвата си. Ние искаме тази година да ни обре, другата година не, но тази почва той иска да си обработва, той както иска. Той е гранчаря, знаете. Що вярваме в него, той прави нещата си по свой начин. Всеки един съд, той си го преобразява така, както той иска. Не, обаче на нас да ни харесва. И тогава в кой вярваме? Знаеме за тези неща, знаеме кой е нивата, знаеме какво е земята, знаеме кой е съда, кой е гранчаря, кой е сеяча, всичко знаем. Но когато нещо се случи в живота, ние спираме да вярваме в този, който прави тези неща. Ние вярваме в себе си. Ние не трябва да спираме да вярваме в Него. Ние просто трябва да внимаваме, да послушаме Неговия глас. Защото ние сме сигурни, че Той изслуша молитвата ни и Той внимава, каза Словото ни, каза, че внимава на нашите размишления. Слуша молбите ни. Неговото ухо не е оглушало. Той не престана ли чува. Но по някой път чака и гледа колко ще уповаваш. Каква ще ти е вярата, уповаваща, с търпение. Ако не можем да търпим, братя, сестрички, просто трябва да позволим Господ да ни приключи на дълго търпение. Амин? Дълго търпение ни трябва. Така ли? Трябва да приключваме, както приключваш колата първа. Само на първа ли караш? Ако караш само на първа, какво ще стане с двигателя, пастор? Затова има втора, ама и трета има, и четвърта, и по-бърза скорост има. Пет и шест има. И почваме ставаме самолет. Но тук при Христос има и такива неща. Мислете по духовен прообраз нещата, защото това са важни за духовното ни изграждане и за утвърждаване на нашата вяра. Амин. Дълго търпение. Дълго търпение. В името на Исус. Защото Божията любов и вяра на Христос, понеже Бог е любов, всичко търпи, казва. И дълго търпи. А не искаме с нашата се любов да търпим. Не да търпим, а ние трябва да дълго търпим с Божията любов. Дайте само на Исус, Бог да ви благослови. Благославяме в името на Исус. И вярвам, че това, което наистина чуваме тази вечер, ние ще позволим на Христос да промени мисленето ни чрез вярата ни в Него.
Защото вярата наричаме духовен хляб. Хляб, наистина. Защото в първо Тимотей 4:6 казва, че той е духовен хляб. В това, което съветаш братята, ще бъдеш добър служител, Исус Христов, и вижте, хранен с думите на вярата. Алелуя! Хранен с думите на вярата. Това е духовен хляб за всеки един. Хляб, който трябва да бъдем нахранени и да храни Святия Дух други хора чрез теб. Наистина трябва да се замислим за тази вяра в нашия Господ. Каква вяра е? Затова наистина, брати и сестри, благославяме в името на Исус, нека наистина да почнем да вярваме в нашия Господ, за да ни даде, защото вярата е наричана също духовни очи, чрез които ние контактуваме с видими и невидимия свят. Амин. Амин. Защото ние вярваме в неща, които не сме видяли. Още не сме ги видяли. Това е контакт с невидимите неща. Така. Халелуя! Слава и самовищия на нашия цар, слава на Неговото име. Вярата ни се нарича, още трябва да има духовен растеж в вярата ни. Амин. Духовен растеж. Защото казва в Колосяни 1:23, ако останете основани и твърди в вярата и без да помръднете от надеждата Христос, открита на вас в благовестието, което сте чули и което е било проповядано на всякаква под небесата, на което аз, каза Павел, станах служител. Ние ще бъдем утвърдени в вярата. И това означава утвърждаване, е растеж, градеж, градиш и всичко да бъде за славата на Исус Христос. Да, наистина. Това са неща, които трябва да са... Защото вярата трябва да бъде духовно. Както имаме, примерно, ако трябва да проверим дали има желязо някъде, търсим желязо, ние вземаме магнит. Вярата трябва да ти е духовен магнит, който да привлича, знаеш какво? Да привлича семейства, да бъдат в едно. Магнит, който да държи църквата в едно. Вярата трябва да бъде такова нещо. Да държиш църквата в едно. Макар и малцина, но ние трябва да бъдем настоящи в вярата в Исус Христос. Защото тези малцината ще бъдете магнит, за да привлечете много още души за спасение. Защо? Защото вярата в този, който сте го приели. Вярата в този, който ще ни спаси. Този наш спасител. Този наш... Кой вярвам аз? Вярвам си в хладилника. Вярвам си в колата. Вярвам си в банковата сметка. Не! Вярвам в Исус Христос Назарянина, който е Божия син. Дайте слава на Исус! И вярвам, че Той ще направи всичко това нещо. Защото когато вярвам в Него, Той обединява. Своят народ, Той го обединява чрез тази вяра. Амин. Амин. Вярата е семето, от което се ражда всяка една нова вяра. Семе за всеки един човек, който ще повярва. Защото само Господ Исус Христос каза, че се помоли на Отец и каза: Отче, не те моля за тези, които вярват, а за тези, които ще повярват, да ги опазиш. Защото каза, така както съм аз в теб, ти в мен, те да бъдат в едно усъвършенствано, в едно единство. Усъвършенствано, виждано във вяра в Исуса Христа. Ние чрез вяра, когато изповядваме и се молиме и поискаме всичко в името на Исус, ще бъде, казва Бог. Не искаме в някой друг име. Не искаме директно от Бог Отец. Не, ние трябва да искаме от нашия Бог, който жертва своя единороден син в Неговото име, Исуса Христа. Молитва за изцеление трябва да бъде в Исуса Христа. Има една история, ще ви напомня за изцеление, което се случи. В Лука, мисля, беше 17 глава. За епилептика. Спомняте ли си тази история, където един човек имаше едно болно дете, едно болно момче? И той имаше епилепсия, падаше. И отиде и каза: Господи, падна му на колени и каза: Господи, моля те, идвам при теб с нужда. Сина ми много болен. Повиках учениците да се помолят, но той не е освободен, не е изцелен. И ще го учите да не сбъркам. Аз съм такъв човек, не искам да се правя, че много знам цитати. Ще отидем в Лука 17 глава. Мисля, че беше там. Само да не сбъркам. Защото случва се живо. Ще го преразкажеш, брат. Не. Искам точно да прочетем, защото там казва Исус едни страхотни думи.
Там е нещо, което знам, че ти ги знаеш. Но е хубаво всичките си ги напомня, с което ще кажем някакво думи още и ще приключим. Не 17 глава Матей, простете ми, в Матей 17 глава. Изцелението на епилептика, момчето в 14 стих. И когато дойдоха при него, народа приближи се до него един човек, който го личи пред него и каза: Господи, смили се над сина ми, защото е епилептик и зле страда. Понеже е падал в огъня и често във водата. И доведе го при твоите ученици, но те не можаха да го изцелят. Исус в отговор им рече: слушайте внимателно. О, рода ми вярваш и извратен! До кога ще бъда с вас? До кога ще ви търпя? Доведете го тук при мен. И Исус мора беса и той излезе с него. И момчето оздравява същия час. Тогава учениците дойдоха при Исус на семе и казаха: защо ние не можахме да го изгоним? И тук е много интересно. Той им каза: поради вашето маловерие. Защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно, ще речете на тая планина: премести се от тук и там, и тя ще се премести. Синапово зърно, имате ли сестри на представа колко е голямо? По-малко от оризалното. И по-малко. Семе, което е много малко, по-малко от оризалното и по-малко казва: много малко нещо е. Каква вяра трябва да има? Много голямо, нали? Ще кажем на седем, да кажем сега да съм осъй: Господи, премести Витуша. За тази ли планина говори Бог, тук ни разкрива? Витуша да премести или някаква друга планина? Ние много се притесняваме от нашите планини и нашите проблеми. Но вярата, когато е в Христос, Той ни избави и премести и захвърля тази планина в бездната, да не ти пречи за духовното изграждане. Защо? Защото вярваш в Христос. Вярата. Алелуя. Дарителят на дарбата вяра е Святия Дух. Защото наистина, както го прочетохме, даже аз го четох, ама не ви казах, в 1 Коринтияни 12 глава. Простете ми, защото наистина аз го цитирах. В 1 Коринтияни 12 глава, че дарбите са различни, духът е същият, но отиваме чак в 9 стих и там казва: а на друг се дава същата вяра чрез духа. И кой е дарителят на тази вяра? Чрез духа. Този наш свят дух, който наистина живее, този наш Бог, който същевременно е жив и живее във всеки един. Алелуя! Дарителят на тази дарба вяра е чрез Христос. Защото самите апостоли, когато казаха в Лука 17 глава, казват на Христос: Учителю, придай ни вяра. И кой дава? Христос също. Искаш от Христос, Той ти дава. Дарителят на тази вяра е Словото Божие. Защото в Римляни 10:17 казва: и тъй, вярването е от слушане, а слушането е от Христовото Слово. Дайте само. Алелуя! Алелуя! Какво правим ние? От слушането на Христовото Слово. Ето вижте какъв проблем има. Слушаме тук, четеме тук, но вкъщи какво правиш? Тук 2 дена с брат ми много неща се споделихме. Из Духа Свят много неща не разкри, слава да бъде Исус Христос. Църквата на Бога вярват, но нямат духовен живот. Какво е духовен живот? Какво трябва да правим? Ние трябва да се молим. Не само тук. Моли се в дома си, моли се за семейството си, бори се за семейството си. Защото самата битка е молитвата. В молитвата ти казва, наистина ти воюваш там, с нея побеждаваш. Молитвен живот няма. Брата, сестрата спря да се моли. Но казва и Словото на Бога, че този народ ще премине. Без молитва само. Без поста. Църквата занемери поста. Нека да започваме по-често да постиме. Не искам да питам кой кога пости. Така се споделихме с брата, така и споделям с вас, защото ние сме едно семейство. Няма да си задаваме въпроси кой кога пости. Всеки да си направи ревизия на себе си. Не гледай сестрата дали пости, не гледай брата. Започвай ти да постиш,
и когато се молиш, да има сила в желанието, което искаш от Бог. Вяра. Кой може да притежава тази дарба? Вяра. Знаете ли кой? Всеки. Всеки може. И всякога и казва и за всичко. Всеки, всякога и за всичко. Тази вяра може да притежава всеки. Човек се спасява чрез вяра, каза Словото на Бога. Човек е осиновен чрез вяра. Амин. Човек е опазен чрез вяра. И всеки един човек преуспява чрез вяра. Амин. Човек наистина вярваме, че чрез вяра наистина възкръснахме. Амин. Умряхме за съда и възкръснахме за Христа. Живи. Деятел не действащи чрез вяра в Него. Но дали наистина напълно е умрял този човек, който казва, че вярва просто напълно за съда? Нека да се замислим всички ние. Защото това човек се възкресява чрез вяра, в Колосяни в 2 казва така. Погребани с Него в кръщението, в което придобихме и възкресени с Него чрез вяра в действието на нашия Бог, който го възкреси, казва, от мъртвите. Алелуя! В кой трябва да вярвам? В кой трябва да вярвам? Нека, сестрички, вярата да бъде промножена в сърцата и в живота ви, за да можем всички заедно да устоим до край и да бъде спомагателна ръка един на друг. Чрез вяра Бог да си помагаме. Амин. Вярата наричаме, още казах и отдели за молитвата. Казва, че силата на молитвата. Яков 5.15 казва, и молитвата, която е с вяра, ще избави страдалеца. И Господ ще го привдигне. И ако извърши грехове, ще му се простят. Алелуя, амин. Чудно. Чудеса, велики, ето ти чудо. Не, амен, магазин казва, баре чудеса. Нали? Нека наистина да получаваме тази вяра. Как се получава вяра? Чрез слушане, казахме. Чрез наистина чудеса и знамения вярваме, че Бог върши чудеса и знамения всеки ден с теб и с мен. Амин. Защо е необходима вярата? Вярата е ключът, чрез който човек се освобождава, казва, от духовен затвор. Ето защо не е необходима. За да бъдем свободни. И тази свобода да запазиш, но запазваш чрез вяра. В Галатяни 3.23 казва, а преди да дойде вярата, ние бяхме под стражата на закона, затворени до времето на вярата, която имаше да се открие. Тя се откри, вярата. Тя е открита, не е скрита вече. Няма тайна за тази вяра. И цялата слава дава на Исус. Паднаха завесите. Не, алелуя, не е после. Но всичките ли са в това нещо? Всички ли са там? В това нещо, което наистина трябва да говорим навсякъде. Затова наистина ви благославям в името на Исус. Не искам повече да кричам, защото за вярата може да се говори цяла нощ. Знам, че след мен може да дойде и дякон Ангел да дойде, пастор да дойде. Всички ние можем много неща знаем за вярата, но ние трябва да живеем чрез вяра. Амин. Както и вчера говорихме при нашия брат за сърцето. Днес говорим за вярата. Нека да вярваме от все сърце в нашия Господ. Не с устата си. Защото казва, с устата сте близко, но с сърцата далече. Нека да бъдем с сърцата близко и наша тази вяра да бъде промножена в Христа. Амин. Амен. Благославяме в името на Исус Христос. Нека благодата на Христос да бъде с всички вас. Нека наистина Неговият Божий мир да цари в сърцата ви, в семействата ви. Плодовете на святите да се промножават на вашите деца, във вашите внуци в името на Исуса Христа. Важно е. Но не спирайте и не позволявайте на нечестивеца да ви заблуждава, че нещо се случва и нещо не е добре. Не. Продължавай с вяра в нашия Господ. Отдайте слава ми с благодарност. Бъди благословен, пасторе. Нека Господи ни благослови. Амин. Нека се изправи. Алелуя. Нека Господи ни благославя това вечер. Така че ние имаме добро време и ако имаме нужди тази вечер, нека да хванем това слово на вяра. Амин. Защото знаем, че с вяра човек живее. Алелуя. Аз днес съм бил на едно място и от това място винаги съм казал, че скоро време ще прославя Бог. И точно днес отивам на едно място и това, което аз съм очаквал с вяра, виждам, че почти сме на 99% вече, на 99% вече почти сме стигнали финала на това, което ние очакваме. Така че вярвам,
Много силно вярвам, че живи и здрави, сигурно до другата неделя ще прославяме Господа за тези неща. Защото наистина ние сме отговорни хора. Така че ако имаме нужди тази вечер, нека да прославим Господа. Силевен на Гърпен, кажи сега. Окей, да се молим. Окей. Добре. Как се казва той? Ачко. Добре. Аз знам, че той отиваше на църква Ачко. Ачко в Германия? Да. Добре, нека да се молим за Ачко. Други нужди имаме ли? Той е химтал, кой е вас? Окей, имаме ли други нужди? Нека да се молим отново за братята. За Славе и... Да се молим за Славе и за... Юрий. И за Юрий, двама брата, които единят го блъсна влак, а другият лекарите казаха, че има рак в главата. Така че нека да се молим Господ наистина да подреди, Бог да изцелява съвършено и да ги изцелява Господ, защото знаем, че това е отговорно, много отговорно нещо, когато наистина се случва такива неща. Нека да се молим. Добре. Християнски семейства, брат. Нека да се молим за християнските семейства наистина. Искам да ви кажа, че наистина в последно време има много вярващи хора, които се бунтуват. Вътре в сърцата си бушуват. Бунтуват се в църквите. Вътрешно бушуват и това е много лошо. Така нека се молим Бог да наистина да дава мир и благодат. Бог да пази пасторите, защото в последно време аз вече се начувам от една камара лоши неща за пасторите. Много лошо нещо. Съвсем наскоро искам да кажа, че дори в момента има пастори, които искат да атакуват нашия университет и много скоро наистина ние ще излизаме с една декларация до всички църкви и ще ги обявиме хората, ако те продължат по този начин. Не може нещо, което ти се трудиш 2 години, 3 години, нашия университет, който много пъти съм говорила от това място. Църквите в Италия са се молили 5 години без да спира. И някой просто се опитва с лека ръка да ни попречи на благословението. Нека да се молим за това нещо. Знам, че това е много ценно. Този втори етаж, който ние сме го строили, аз не съм го строила за мен да живеем горе, да спим горе, аз имам къща. Горе е предвидено да има стаи за ученици, да се изграждат ученици, за Божието царство, да има деца, където няма къде да спят, без майка, без баща. Това е горе предвидено, наистина да се спи там и църквата да се грижи за такива деца. Разбрахте ли ме? Църквата. Това е живата църква. Да знаеш, че едно дете е сирак, няма баща, няма майка, който е на възраст, взимаш го, пускаш го горе, сяда, живее и църквата е длъжна да го храни, да го пои, да го облича и да се грижи за образованието му. Амин! Това е живата църква. Не може да бъде ние църква, ако ние не се грижим за тези неща. За съжаление има църкви, където се изграждат. Църквите имат всичко има. Вътре и събират пари, събират там мухла да ги хваща. Парите нека ти отидат за Божието дело. Господа ни благослови. Нека да се молим. Татко, ние благодариме тази вечер за всичко това, което ти правиш. Така издигаме и този брат, Ачко, който наистина, Боже мой, аз не знам живота му, но ти знаеш живота му. Боже, ти познаваш всеки един. Така те моля, Господи, ти знаеш живота му, аз те моля, положи ръка, изцелявай съвършено. Боже мой, направи, увери, Господи, направи чудеса, защото знам, че ти си Бог, който променяш. Боже мой, людите, Отче святи. Така те моля, Отче святи, за Славе, моля те за Юрий. Боже, благославяй тези пастори, както знам, че за тебе няма нищо невъзможно, което наистина, Боже мой, да не направиш чудици. Бог, който прави всичко това, което е угодно. Татко, аз те моля наистина за нашия университет, благославям университета, Боже мой. Боже мой, ти може да запратиш на Лукавия, Боже мой, наистина, и ти да даваш благодата си, Татко. Боже мой, ние говорим за изграждане, нека това изграждане наистина, Боже, ти да го пазиш, ние молиме, Боже мой, ти си Бог, който няма да оставиш молитвите ни да отидат на празно.
Боже мой, ние ти благодарим в името на Христос за всеки един на това място. Благодарим ти за Словото, Господи. Благодарим ти за Боже, за пастор Найден, така те молим и за семействата, християнските семейства, Боже, опази ги дела. Премахни съблазата, Боже мой. Боже мой, този дух, който идва съблаза на финанси, Боже, на сребролюбие, беззаконие, прелюбодейство, блудство. Ние изгонваме и казваме свобода, Господи, да пазиш, Боже мой. Боже мой, запреди, Господи, на тази съблаза, на този свят, Боже мой, който людите, християните се съблазняват. Моля те, Господи, за пасторите, за лидерите, дяконите, епископи, стареи, Боже мой, презвителите, очи святи, Господи, издигаме ги пред Тебе, ние вярваме за Богата Ти, Исусе Христе. Татко, Боже мой, Ти познаваш живота им, опази ги дебла, защото знам, че волята Ти не е да се уколи името Ти, да се прослави, Господи, чрез тях. Моля Те, самите Анджело дебла, издигаме него, вярваме за този мъж, защото, Господи, Ти си царя на славата, благославя, Боже. Благослови, Господи, Боже мой, църквите в Павли, Боже мой. Благославяй църквите, Господи, в Италия, както молиме за Красо, молиме за Катя. Така да молим и за Веско, Боже мой. За Деяна Исус, моля Те в името на Исус, Боже мой. Моля Те за всеки един Исус, който, Господи, търси Тебе, обича Тебе. Благославяй, Исусе, защото всичко това, което правим, е за Твоя слава. Така да моля, Боже мой, задръж времето, Исус. Имам едно нещо, което искам, Боже, да практикуваме вярата си. Исусе, когато това слуга Исус Навин трябваше да спечели битка, Боже мой, Ти задържи денят, Боже мой. Не помръкна, Боже мой, докато нямаше битка, докато тя не беше спечелена и беше ден. Боже мой, ние казваме, задържи времето. Алелуя. Времето да е добро, времето да е слънчево. Защото, Господи, виждаш, че ни предстои строеж. Боже мой, който е до приключване. Татко, ние молиме за молитвения дом в Бълграчик. Боже мой, нека да приключи, Татко. Боже мой, Ти можеш да обърнеш декември на май. Халелуя! И можеш да го направиш. И ние молим, направи го, Татко. Защото Ти казва, че всичко, Господи, е от Тебе, на Тебе и за Тебе. Молим и просим в името на Отца, Сина и Святи Дух. Амин. Благодаря, Господи Исусе Христа и общението на Святи Дух и любовта на Бога да бъде върху всички нас. Амин. Алелуя. Амин. Сестри, сега като излизаме отвънка, нека да мине дарение, докато ви кажа съобщение. Амин. Амин, значи означава, че сме съгласни да дадем славата на Господа. И сме съгласни също с едно нещо пак, което се казва Алилуя. Това са неща, които Бог удоволства в тях. Защото ние сме съгласни с Твореца, което ние сме творението. Тази дума я използвам много често, защото наистина творението, което е направил, е уникално творение. Ние сме една жива машина. Представете си, ако сега аз някак си отворя, тук така и не виждате сърце как функционира, бъбреци, всичко. Представете си какво нещо Бог е създал. Прекрасната машина. И тя живее 80-100 години. Защо? Заради Неговата слава и прослава. Бог иска да се прослави в живота на всеки един. Защото всеки един от нас има мисия тук на тази земя. И тази мисия, тя започва с младите. С вас, деца. Защото вие сте на правилното място днес. Вие сте на правилното място. От тук вие започвате да прохождате. Да прохождате, както съм чул в едно от Словото, духовно мляко. Вие сте. На вас ви трябва точно това мляко сега. За да може да заягнете, да наставате здрави и да имате Христов ум. Когато имаме тези обещания от Господа, какво друго ще ни пречи? Нито тъмнина, нито отиснение. Продължаваме напред към победата, за да може един ден Бог, ако ни потърси в книгата на живота, ние да си видим имената там. Мариана, Сика, Кели и вие всичко останали. Не ви знам имената.
го знам, Сенчо, Петко и всички. И дяди там, де си дига малака, де споменава. Слава на Господея, дяди там. Така че Бог ви иска, наистина Бог иска вас да ви подготви от тук сега. Нека да даде слава на Господа за всичко това, което правим заради Неговата слава. Така че нека да се изправим сега, въпреки колкото и да сме потрудени, обременени или не може да ставате, болни ли сте, притеснени ли сте. Но сега имаме прекрасното време, ние в молитва, Демотасе Девлеске, Девла, отнеми този товар. Девла, отнеми бремето от нас, което ние не може да продължим напред. Но имаме сила чрез този, който ни какво? Подкрепва. Той ни дава силата. Това се грека да църква. Кому додатме ги даваме да църквате? Кой? Додат иде? Да Девлеско духо. Кому тода? Да венту ме найдиве, да срещането ме леса, ема повиду са ги не паника. Кому това манието ме ги прошка. Има ли наранени днес? Поискайте си прошка днес. Аз знам, че някой е наранен днеска от младежите. Затова искам да си искате прошка, за да продължавате напред. Защото Бог е светлина, Бог е пътя и той казва, хлопайте, чукайте, търсете. Алелуя. Нека се помолим сега. Нека се помолим. Фулера за Марей. Амари, човешко слава, тоски амен са мануша, горделиве, непокорне, галеске, отделах на мангалка в бягала върху покорство. Кярия, мангалка краламе послушне, да ще нас леско гласо. Ами на вас ден молитва със сърцето, изповядвайки с устата. Англадел. Алелуя. Боже на силите и славата дела. Панде Саурия Хрем на дежура. Нищо най-кате интересно. Магарте срещното ме на Девлеса Кярия. Алелуя. Саме требу. Всичките. Алелуя. Боже святи небесни. Издигаме, Господи, Татко, Твоето име тази вечер. Пред хора, народи и същества, Господи. Девла Барея, благодарим Ти за това, което Ти направи за нас, Господи, Татко. Още в началото на света, Боже, Ти сътвори човека, Боже, по Твоя образ и подобие, Господи. И ето ни такива, каквито сме, Боже. Ние сме обременени, наскърбени, Девла, но аз те моля, Господи, Татко, за тази сила. Ден товар отовари, Хеален, Травален, малки братчета, сестри във вярата, само с вяра. Амен, Господи, за Маре Девлеске, Ахана. Нека да хвали се Девле. Душата ми вика към Тебе, Исусе от Назарет. Душата ми вика към Тебе, Исус, отвори свято небе. Исусе, душата ми
вас. Казва се за интимно нещо. Вие, когато сте близки с някой си приятел, как си казвате? Споделяте си мъката, желанията. Така и Бог тази вечер. Казвам, защото Бог е интимен. Иска със всеки един от вас да направи лична среща. И тази среща, когато Бог я направи с нас, ние осъзнаваме мястото си в църквата, в мястото на невястата, защото всеки един от нас трябва да има, да допринесе плод. И този плод, Бог знаете ли какво иска? Да се преумножава. Амин! Амин! Този плод иска Бог да го преумножава. Алелуя! Знаете ли за коя сметка? За ваша сметка. За всички вас. И нека тази вечер да хвалим Господа. Нека да хвалим Господа. Защото Бог удоволства. Бог удоволства в хвалението си. Бог говори чрез хвалението си сега. Нищо друго не мога да впечатли Господа, освен чисто сърце сътвори в мен, Господи. Халелуя! Za da bi
неговите очи, леския ка, лески кана, си навсякъде бе пув, мослово си гасаво, който си таринко обтрал. Но първо търсете Неговото царство и Неговата правда и всичко това ще ви се прибави. Затова не се безпокойте за утре, защото утрешният ден ще се безпокои за себе си достатъчно и на деня злото му е. И по-нататък се казва: искайте, търсете и хлопайте. Искайте и ще ви се даде. Търсете и ще намерите. Хлопайте и ще ви се отвори. Защото всеки, който иска, получава. Който търси, намира. И на този, който хлопа, ще се отвори. Амин. Брат ми, това слово е за теб тази вечер. Защото преди малко почувствал си болки. И то болки, които може да повалят човека. Но Бог дойде сега, иска да го наставлява и да го назидава, като ние идваме като живи камъни. Ние сме камъни, но само проблема, че ние сме живи и се назидаваме един на друг. Ти се назидаваш от него тази вечер, защото той е направил нещо в твоя живот. Говорил е за Исус. Затова си и тук тази вечер. Нека Бог да благослови това, което ние виждаме. И сега нека да се поклони пред нашия Господ Исус Христос. Защото всичко е заради кого? Моторна каска си. Девлеска си. Ама то мен трябва да си кюзла, кица. Мотон. Амен, що му казка е дал? Амен, керам само е калав, трябва то мен да мотон. Мотон, за кого? Девлески. Трябва да бъде единодушни.